Здравейте, уважаеми зрители! Нови бизнеси, нови възможности за инвестиции, хибриди за рекорди, растително-защитни продукти от ново поколение и листни торове за гарантирани добиви. В допълнение, актуални промоционални предложения за семена, царевица и слънчоглед. Аз съм Косара Тролева, а вие гледате бизнес новините на AgroTV. Лебозол е емблематична компания в областта на листното хранене, чиято мисия е непрекъснато търсене и намиране на решения за по-успешен бизнес в българското земеделие. Постигането на по-добър добив и по-високото качество – това е целта на мотивирания екип на Лебозол България, който винаги е рамо до рамо с земеделските производители. Доказани нови продукти и тяхната помощ в екстремни ситуации, както винаги на тази годишната среща на зърнопроизводителите от Лебозол заложиха на полезността. Как да спасяваме нашите ниви от ситуации, където не е подходящи за тяхното развитие. Знаете прекрасно, че с аминозол го можем и със всички други наши продукти много добре преодоляваме тези сложени ситуации. А ви знаете каква беше тази година, така че мотото на нашата презентация беше точно как да преодоляваме сложности, с които се сблъскваме. Е, това беше най-важното. Специален акцент беше поставен и върху ефекта от продуктите на Лебозол в лавандула. Всяко растение е чувствително към листното хранене, но листните продукти за листното хранене трябва да бъдат изключително от висока наука. Така че тук при лавандула тази година сме го доказали. Получили сме най-голямата зелена маса на декар, получили сме най-доброто качество на маслото, така че всяки земеделец, който иска да си подобри маслодайна, особено лавандула, тези етерична маслени култури, където много се добре развиват, бъдете сигурни, обръщайте се към нас, ще получите най-максималното, каквото възможно да получим. В зависимост от предизвикателствата на полето и за по-сигурен ефект от листните торове, от Лебозол развиват постоянно продуктовите си линии. Променяме формулировка, пригаждаме нашите продукти към променящи се климат. Разбира се, стараем се и по-ефтини малко варианти да даваме на нашите земеделци, въпреки това, че имаме различни решения, но всеки може да се избере да имаме и продукти с малко по ни в какъв случай не по-ниско качество, но по-ниска цена. В този смисъл развиваме и такива продукти, променяме формулировки в зависимост от климатични промени. Освен това, всяка година компанията провежда срещи на подразделенията си в Румъния, Русия, България и Германия, на която се обменя полезен опит в сферата на листното подхранване. Фирма Bayer е един от основните двигатели на иновациите и нейният ангажимент е да предложи на земеделците най-успешните и иновативни решения за тяхното селскостопанско производство. На това акцентира компанията по време на представенето си на годишната среща на зърнопроизводителите. Фокусът беше поставен върху устойчивото земеделие и бъдещите предизвикателства пред сектора. Какви са иновациите от Bayer за 2019 година? По отношение на царевицата през 2019 година считам, че ние ще предложим едно от най-рентабилните решения и това решение е капрено, затова защото това е продукт, който дава възможност с едно третиране ние да имаме чиста от плевели царевица през цялата вегетация, ако то е правилно позиционирано. За да може да имате информация за това кога и кое е правилно позициониране на капрено, е хубаво да се обръщате към нашите регионални представители по места, за да ви посъветват. Другият продукт, който набира голяма популярност сред земеделците, е Atlantis Flex. Хербицид в пшеница, който действа изключително добре срещу овсига, срещу власатка. Това са едни трудни плевели в Южна България, но вече все повече настъпват и в Северна България, първо по периферията на блоковете, но в последствие навлизат и вътре. А освен всичко друго, Atlantis Flex действа добре и срещу някои трудни широколистни плевели. Ето затова препоръчвам на земеделците да се насочат към тези иновации, за да могат да бъдат успешни. Най-голямото предизвикателство пред бранша до 2050 година ще бъде изхранването на 10 милиарда население, като в същото време обработваемата земя ще е с 30% по-малко. Използвайки модерните решения и технологии в растителната защита, рискуваме да изгубим 40% от добива в световен мащаб, заяви преди презентацията менеджерът на компанията за България Габор Равицки. Ние като така вече може би най-голямата фирма на агропазара, имаме отговорността да можем да предоставим на нарастващото население
храната, която е необходима в бъдеще. В тази връзка през 2019 година ние ще предложим на българските земеделци едни от най-рентабилните решения и иновации, които дават възможност да се произвежда както много рентабилно, така и това производство да бъде в максимална степен и екологично. От гледна точка на агротехниката, структурата на културите у нас не е добра. И е време царевицата да заеме полагащата и се предна позиция, подчерта още Жечо Мурсов. Анализ на ситуацията с есенниците и предлагане на най-добрите решения за преодоляване на проблемите. Това е стратегията на българския производител на лисни торове фирма Екофол. Компанията за пореден път заложи на полезността с участието си на семинара в Пловдив. В презентацията си от Екофол акцентираха на две теми. Първата е развитието в Екофол. Развитието в Екофол никога не спира. И в областта на износа, и в областта на новото ни производство Адблу, и в предстоящите ни нови производства за 2019 година. Но основна тема в нашата презентация и в това, което искахме да кажем на земеделските производители е проблемите в развитието на есенниците и какво Екофол може да помогне за решаването им. 2018 година ни поднесе много стресови фактори в развитието на есенниците. Не трябва да оставяме растенията да влязат в 2019 година без помощ, защото ще имаме два проблема. Ще имаме влошено вкореняване и братене. Всичко това беше подкрепено с примери. 2012 година не е толкова далеч, много от нас си спомнят. Имаме решени такива подобни казуси. През 2017 година имахме, през тази есен имахме такива казуси, в които показахме действието на специализираните биостимулатори на фирма Екофол. Правилният продукт в правилния момент. Това е работещото правило според Екофол. И да се създаде най-вече организация за това лесно третиране, защото то трябва да се случи много рано на пролет, в едни 7-8-10 дни, с неустойчиво време, с често мокра, кална почва. Стопаните трябва да имат готовност кога, с какво да действат. А от нас бяха знанията и помощта, че това, което ще направят, наистина е ефективно и наистина е рентабилно спрямо добива. И вместо финал, едно ново предизвикателство от Косат Семанс. Компанията обявява ранна продажба на семена царевица и слънчоглед със специална бонус програма. Офертата е валидна до 20 декември тази година, а ние продължаваме с подробностите. До 20 декември имате възможността да закупите от качествената селекция на Косат Семанс слънчоглед и царевица със специални подаръци от компанията. За всеки 10 закупени турби семена, Косат Семанс ще ви направи подарък от още турба и половина. А хибридите на компанията нямат нужда от реклама. Сред предложенията при слънчоглед са топ хибридите в Clearfield технологията като Кларика и новият ранен хибрид Акажу, устойчив на синя китка. Отличен избор е и Марбелия, средноранен интензивен хибрид, също устойчив на синя китка. От тази година на пазара Косат Семанс ще предложи и нов трибенурон метилустойчив хибрид. Силно предложение е и хибридът Дженова, средноранен, подходящ за по-сухи райони. Богато разнообразие предлага Косат Семанс и при царевицата в широк диапазон на рано зрелост. От ФАО 290 с хибрида Чамбери през Гасти 450 по ФАО до уникалната концепция силажни царевици, известна като Duo CS, с хибриди от ФАО 460 до ФАО 610. Сред топ продуктите е и хибридът Колония, отличен източник за зелена маса с ФАО 600. Най-новото от Косат Семанс при царевицата за зърно е концепцията High Corn. Ново предложение е и хибридът Керси с ФАО 420. И още веднъж за специалната оферта на Косат Семанс. Възползвайте се от ранните продажби на компанията до 20 декември и спестете 15% от семената за вашето производство. Косат Семанс – силата на добрите решения. Вие гледахте поредното издание на бизнес новините на AgroTV, уважаеми зрители. Не ги пропускайте и следващия път. Аз съм Косара Тролева и ви желая топла и приятна вечер.